На три сигнала за паднали клони на дървета след силния вятър с нощи са се отзовали дежурните екипи на противопожарната служба в Шумен. Около 18 часа и 30 минути е било съобщено за паднало дърво на пътното платно в село Царев Брод, посока към село Златна Нива. Пристигналият екип го отстранил, като веднага след това е бил пренасочен към село Златна Нива. Екип от Новопазарската пожарна е реагирал на сигнал за паднало дърво на пътя от град Плиска към село Върбяне. То е било отстранено, а пътят разчистен за преминаващите моторни превозни средства. Обявени са графиците на мобилните пунктове през месец октомври за събиране на опасни отпадъци от домакинствата. Те ще обслужват както община Шумен, така и останалите 7 общини от регионалното сдружение за управление на отпадъците. Събирането и транспортирането ще се осъществява от общинското предприятие Чистота. Графиците на мобилните пунктове са публикувани на началната страница на сайта на община Шумен в банера «Разделно събиране на отпадъци, секция Общински център за събиране на опасни отпадъци». Същата секция е качен и пълният списък на разрешените опасни битови отпадъци, които гражданите могат да предават на площадката за събиране и съхраняване на опасни отпадъци от домакинствата. Тя се намира в посока изхода от Шумен, последната отбивка вляво на булевард Симеон Велики. Териториалното поделение на Националния осигурителен институт в Шумен обявява ден на отворените врати, а поводът е Международния ден на възрастните хора. На 1 октомври, вторник, служители от отдел пенсии ще дават консултации по пенсионни въпроси в приемната на първия етаж в сградата на НОИ. На гражданите ще бъде предоставена информация и за начините за получаването на персонален идентификационен код, електронни административни услуги, справочни приложения и контактните форми за запитвания, достъпни през интернет страницата на Осигурителния институт. Третия меден фестивал Шумен Жужи ще бъде открит на 28 септември от 11 часа в градската градина на Шумен. Организатори са Съюзът на българските пчелари, читалищата Боян Пенев и Напредък, както и туристическото дружество Мадърски конник с подкрепата на община Шумен. Мотото на фестивала е «Мед, песни и туризъм за здрав и бодър организъм». Празничната програма е посветена и на 27 септември – Международния ден на туризма, и на 1 октомври – Международния ден на музиката и възрастните хора. Със свои изпълнения ще се представят хорови състави за туристически песни, групи за стари градски песни, танцови състави и клубове за народни хора. По време на фестивала ще бъде открита и изложба «Базар», която на 28 и 29 септември ще бъде в градската градина, а от 30 септември до 4 октомври на пешеходната зона на булевард Славянски. Международният ден на музиката отбелязват в Шумен. На 1 октомври, вторник, от 18 часа и 30 минути градският духов оркестър Михаил Биков с диригент Христо Атанасов ще открие новият си творчески сезон с концерт на открито в парка зад паметника на свободата. Събитието се посвещава и на 49 години от създаването на оркестъра. Организатори са община Шумен и читалище Стилян Чилингиров. В програмата ще звучат популярни и филмови заглавия. Международен баскетболен турнир в памет на Костадин Димитров, тренера, ще се проведе на 12 и 13 октомври в зала Арена Шумен. Тази година в турнира ще се включат 4 отбора. Така малко миналата година в турнира участваха изцяло клубни отбори. Тази година малко сменихме философията и си съдействаме с Българска федерация баскетбол. На турнира ще участва националният отбор на България до 17 години, който следващото лято ще бъде домакин на световно първенство до 17 години в град София. Също така ще участва националният отбор на Македония до 18 години. Очаква се и потвърждение от националният отбор на Румъния. На самия турнир, така да кажем, ще присъстват минимум два национални отбора до 18 години, което така ще ни даде възможност да видим и нивото на нашите съседи.
Костадин Димитров, тренера, е получавал грамоти, поздравителни адреси и плакети за огромния му принос за развитието на баскетбола в Шумен и в страната. Като съдия по баскетбол, три пъти е удостояван със златна значка на Българската федерация по баскетбол. С този турнир искаме да остане жив в паметта, както на хората, които са го познавали, така и да запознаваме нашите по-млади баскетболисти и състезатели с, така да кажа, една легенда в шуменския баскет. Състезанието ще се проведе в формат полуфинали и финали. На 12 октомври ще се играят полуфиналите, а на 13 октомври е матчът за трето и четвърто място и финал.